За мен е изключителна чест. За мен е изключителна чест, защото знам какво означава Рациновото признание за македонската литература. Бидейки знам що значи Рациновото признание за македонската литература. Още повече, че по-голяма част от носителите, повече от половината от носителите на наградата Рациново признание са издадени от мен в България на български език. Уште повеќе со фактот дека повеќето што ја добиле оваа награда се издадени од негова страна од Република Бугарија. Република Бугарија. Поздравление за Блаже Миневски. Се поздравувам Блаже Миневски и Костика. Тази годишния носител на наградата. Овогодишниот победник на наградата Рациново признание. Ние сме издали вече 3 книги от него на български. Предполагам, че ще издадем и тази. Това ще бъде 4-та книга на Блаже Миневски, която ще издадем наградената. Од него веќе сме издали 3 книги, а сега наградената ќе биде 4-та книга која ќе ја издадеме на бугарски. В всичко това, което правим ние, срещаме самишленици. Во сето ова што ние го правиме, сретнуваме истомисленици. Сред тях са Министерство на културата на Македония. Една немалка част от книгите, които сме издали от македонски автори, са подкрепени. Преводът им е подкрепен от Министерство на културата на Македония. Голем дел от книгите кои ги издаваме се со поддршка на Министерството за култура на Македонија. Но и не само това. Включвали сме книги от известни македонски автори в наши поредици, европейски поредици, защото Персей и Зида, нашите издателства, издават изключително европейска литература от всички европейски страни. Нашите издавачки куќи Персей и Зида издават автори од сите европски држави, вклучително и од Македонија. Но една голяма част от всичко това, което издаваме, е именно македонските книги на съвременни македонски автори. Но еден голем дел од изданијата се од македонски современи автори. Освен това, подкрепа имаме на Традуки, на Европейската комисия. Някои от книгите от македонски автори сме ги финансирали и ние, като издатели. Некои од книгите ги финансираме и ние самостојно како издавачи, а другите ги имаме и со подкрепа на Традуки и на Креативна Европа. Фондови се тие за култура. Трябва да отбележа и прекрасното ни сътрудничество с Културно-информационния център на Република Северна Македония в София и Сашко Насев, неговия директор. Би сакал да ја истакнам соработката со Културно-информативниот центар на Македонија во Софија и неговиот директор Сашко Насев. Който всъщност е сценарист на филма за Кочо Рацин, който сте гледали. Кој всушност е и сценарист на филмот за Кочо Рацин. Што го гледавме овие дена во Велес. Всичко това ме кара да съм горд, че съм носител на Рациновото признание, защото за мен македонските автори означават много. И сето тоа ме харесвам ги като читател. Горд на македонските автори и ги сакам како читател и значењето на оваа награда ја разбирам толку преку нив. Затова се опитваме, правим всичко възможно, повече български читатели да научат за тези автори, за тези книги от македонски автори и правим едни от най-видимите промоции в България. Затоа се трудиме македонските автори преведени на бугарски да имат поголема видливост и токму тоа и го правиме преку разни промоции во Бугарија. И освен в София, в много големи български градове бяха представени част от тези автори. И дел од тие автори не само во Софија, туку беа представени и во други бугарски градови. Както и в моя роден град Ловеч, како и во мојот роден град Ловеч, който е забележителен с това, не само, че през средновековието там е признато е второто българско царство на Асен и Петър. Кој што е познат по признавањето на второто бугарско царство на Асен и Петър. Той е известен с единствения на Балканския полуостров покрит мост над река Осъм. Покрит мост. И познат е по тоа што е единствениот град со покриен мост над реката Осъм. Нещо като Понте Векио в Флоренция. Понте Векио во Фиренце. Да, Фиренце.
Да, създаден от Колю Фич до преди 150-200 години този мост. Изграден од Колю?